само за мъже, които искат да правят бизнес, но се притесняват дали ще се получи. Слушай внимателно. Ще ти кажа една тайна. Независимо дали правиш първия или поредния си бизнес, независимо дали заговаряш първата или поредната жена, която харесваш, винаги се чудиш това сега дали ще стане, дали няма да се изложа, тя какво ще каже, хората какво ще си помислят. Това има едно правило. 3 секундно правило. Ако за 3 секунди не отидеш при нея, започваш да мислиш прекалено много и най-често никога не казваш просто здрасти. В бизнеса е много сходно. Новата идея винаги носи тревожност. Дали това ще проработи? Ще загубя ли пари? Какво ще кажат хората, ако се проваля? И тук има един капан. Знам, че ти си казал, да, това ще проработи. Само трябва да го направя. Супер идея. И истината е, че аз попадам в същия капан понякога. Нека ти дам пример. Какво ще кажеш за кола, която харчи малко, ефтина за поддръжка, има 6 места, голям и удобен багажник има, супер безопасна, има всички екстри. Звучи добре, нали? Да, обаче като се огледаш по улиците, не виждаш хората да карат Fiat Multipla много, нали? Аз не виждам. Ето виждаш ли, това, че звучи супер в твоята глава и в главата на 2-3 приятели, не означава абсолютно нищо. Най-важно какво казва пазара. Ето аз, например, миналия месец изгубих 25 000 лева, защото с моя бизнес партньор си мислехме, че знаем много, всичко разбираме и взехме някои грешни решения. Но с тях ще разкажа друг път. И така в бизнеса има друго правило. 3-дневното правило. Вместо да чакаш с месеци или години, знам, че и ти си го правим, в рамките на 3 дни тествай идеята си пред реални хора. Вижда ли някой готов за нея? Истината е, че не всичко може да се тества предварително. Няма как да продаш автомивка или ресторант, например. Обаче точно това е красотата на онлайн бизнеса. Може да тестваш пазара за часове, вместо да рискуваш години и 10 000 левове. И всъщност какъв е извода? Бездействието създава тревожност, а действието убива тревожността и бонус карате да се чувстваш удовлетворен. В бизнеса 3-дневното правило е твое оръжие. Искаш ли да ти покажа как аз тествам нови идеи и какво работи най-бързо? Напиши обучение в коментар и ще ти изпратя безплатен ресурс.